Пълнени чушки с ориз и кайма. Лесни като детска игра. В това видео кулинарното ни приключение е свързано с една от любимите традиционни български рецепти. Ще приготвим пълнени чушки само с помощта на косори. Започваме с подготвянето на нашата плънка. За целта е нужно да нарежете наситно домати, лук и моркови, които са изключително важна част от вкуса и свежестта на нашите пълнени чушки. Напръскваме кошницата с малко мазнина, добавяме лука и морковите и пускаме за 2 минути на програма Air Fry на 200 градуса. Идва ред и на каймата и така важните към нея подправки – чубрица, черен пипер и сол. Разбъркваме, за да се уместят добре подправките с каймата и зеленчуците, а кошницата се запътва обратно към ерфрайера. Пускаме го за още 3 минути на 200 градуса до придобиването на златист цвят. Вадим отново кошницата и добавяме доматките, предварително измития ориз и малко вода. Около 50 мл, за да може ориза да поема ароматите и да се свари добре. Шест минути, добре познатите 200 градуса и търпение, за да стане готова нашата плънка. През това време подготвяме чушките, премахвайки горната им част, но без да ги изхвърляме, защото те ще влязат в употреба, за да ги затворим в последствие. Махаме и семките. През това време плънката е готова и я преместваме в друг съд. Взимаме една лъжица и започваме пълненето. Запълнете добре всяка чушка и след това я поставете в кошницата на ерфрайера. Каквото остане от сместа, можете спокойно да добавите между чушките. Добавяте още 200 мл вода, но внимавате да не е прекалено много. Водата не трябва да минава над нивото на пълнените чушки. Настройваме на програма Air Fry на 170 градуса за 40 минути и с нетърпение очакваме резултата. Ето ги любимите пълнени чушки, сервирани с кисело мляко и е време да опитаме. Перфектни! Вкусно! Любимите пълнени чушки само с помощта на косори ерфрайер. Опитайте и вие и споделете вашия опит. Готви с косори!